Ето, ние сме в Белене, което е едно от предложенията за свободен фестивал 2017 година. Пътят, който виждате пред нас, е една от възможностите, които се предоставят за разходка около фестивалното място. Зад нас е рибарското селище, където мога да опитаме риба и да видим занаята как се извършва на място. И сега ще тръгнем по този път, който ще ни доведе до различни местности, подходящи за разходка. И по-нататък ще отидем и до самото място, което се предлага за фестивала. Пристигнахме на едно от местата, евентуално за свободен фест, само че в момента, както разбирате, след зимния период и покачването на водите, пред нас има вода, която в летния период изчезва, спада, може да се премине. А отсреща има плажна ивица, възможност за палатки, полянки по-нататък. Но за жалост в момента, освен с лодка, по друг начин не мога да стигна до там. Така че ви оставам да си го представите. Ето тук преминахме от другата страна на... Дето ви показахме преди малко с водата. Това е фактически от другата страна от към Дунава вече. И тук по проточето на реката по брега може да се става плажна ивица за къпане, за палатки. Ето тук има местенца, колкото искаме. Има Дърва. Само единственото нещо, че на това ниво тук Дунава е по-дълбокичък от мястото, което всъщност към което сме се запътили. Тоест, тук също става за палатки и за къпане. Въпросът е вече да хората знаят да плуват. И да не влизат пияни. И да не влизат пянките, че ще стане страшен риболов. Пристигаме на едно местенце, което се нарича от местните рая. През лятото реката се отдръпва и става плажна ивица още 4-5 метра навътре. И до 15 метра може да се отдръпне реката, като дъното не е дълбоко тук. Който мога плува да влиза, който не може ще гледа. И така, общо взето, ето Дунава. Идваме от плажната ивица, дето ви показах преди малко. Тук има разни кошари, постройки, каравани, евентуално възможност за ток също. Давай. Като спадне, се открива горичката, която може да покаже супер много сянка и идеално място за къмпинг. И плажната ивица е дълга, само пясък е и е плитко. Става и за плуване. Когато спадне, прекалено много през лятото. И тук виждаме също някаква горичка. Колата стане няколко километра. Колко? 3 километра. Значи от тук до първото място рибарско селище, което ви показахме, има около 3 км. Значи ето тук на края на дигата пътя се разделя на две. Наляво сега ще продължим, което ни отвежда до брега на Дунава, където ще има беседки. Има беседки, барбекюта и така, и кейче.
виждаме рибарското селище, което хората не отиват много до него, защото пътят е малко гаден, но е плитко. Тук е хубаво, защото е плитко и нали, смелите няма да се дават. И дет не могат да плуват, нали? Има повече плитчини, и които ще бъдат обосновени, нали, къде е по-плитко, от местното население ще ви кажат къде е по-плитко. Демек ние и още някои други хора, които в момента не присъстват, но ще присъстват. Плажа е голям, значи лятно време се случва някой път по 20 метра, тая вода да я няма, 20 метра от тук. Някой път е на 10 метра, но по принцип лятно време Дунава си спада много. И тук ще се направи един хубав плаж, ще е плитко и безопасно за самите хора. Отсреща има остров, ако се сближим с някои рибари, ще говорим с някои рибари, може да закараме, там също има беседки. Може да закараме някои хора до там. На разходки да правим. Да, някакви разходчици. Имаме човек, който е с кану, нали? Едноместно е, но ако има хора, които имат канута и искат да карат, тук е. Може да обикалят острови, да обикалят всичко. Има си обозначена шамандура, къде е румънската територия на Дунава, има и къде е българска. Гацобат. И тук е най-хубаво, че е най-плитко. Верно, сега малко е мръсно, нали, защото Дунава дига. Ще дигне и ще докара нашите бокуци, нали, на хората, на българи. И на румънците и част от Германия, ама за там са по-малко германските, които са българските бокуци. Значи, до тогава може да се организира нещо от местното население, да си ги изчистят. По принцип, деца, такива работи като кампании, изчисти България и така нататък. Ще дързаем за това нещо, ще помогнем, колкото може. А какво правим с комарите? Комарите вече ще говорим с господин кмета и ще говорим... Има ли нещо, което може да се направи? Не може да се опръска, но държавата като ги краде тия пари, ще видим. В смисъл има възможност Има възможност да се пръска. Ага. Да. Но въпросът е... Ефикасна ли е тази възможност? Ако се пръска когато трябва, е ефикасно. И няма да има това. А то кога трябва да се пръска, ако се пръска? Ами те ще пръскат много преди фестивала. В смисъл колко време трябва? Той ги убива веднага. Зависи ако те... Да, нали има някакво време, може би за... 2-3 месеца ще трябва преди това и ще бъде изчистен. Супер. Нали? Вече ще го изберат хората дали ще ни хареса. Но единственият проблем е комарите. Ако Дунава дигне много, ще има комари. Ако не дигне много, няма да е. Миналата година беше идеално за фестивал, но той се направи във Ъглен. Беше пак супер, ама тук па нямаше комари. И Дунава беше спаднал много. И хората, то няма много хора, ама беленчани, хората, които са от града, си идват тук да се къпат. Като искаш, може да снимаш. Това е един рибари. Има ли, майстре? Има много. Мрянка? Да, свърших бензина. Мряна ли си спанал? Мряна, сарани, консулопи. Браво. Браво. Всичко има. Некъде лодката пълна. Ай, дигни там една риба да те снимат. Може да има хора, които... Ето тук мрежа, да? Снима ли? Снимах. Това какво е? Консулоп има и сарани. Това сарана е. Очакваш да свърши бензина и той свърши. Ама нищо, ай. Нагребане. Ще гребеш. Да. Ето, чай да купи още една. Да я видим. Не изтърва. Ай, добре, дръжа здраво. Шаранче. Добър улов. Има и още един има и тук. Добре. Да, има много на слука. Бородащи има и. А ние може ли един ден, ако решим такова, директно от вас да си вземем риба? Може ли директно от вас да си вземем риба? Винаги. Ако има тук, Супер. Там на рибарското? ето има една барака така, шарата. Ама той има и други рибари. Имам. Те всички продават. Ще видим през лятото дали ще има улов. Сега има улов от А края на юли има ли хубав улов?
края на юли месец има ли такава? Рибки? Добре. Значи сега на 15 април е забранено до края на май. И после вече... Ето тук зад нас са беседките, които видяхме. Човечеца, с който говорихме, да ни показа рибата и понтона. И сега ще отидем, ще продължим по реката и ще отидем към полянката, където може да се развие, нали, цялата история с сцената и другите ателиета и така нататък. И от тук ще има вече музика. Ако имате някои любими артисти, искате да вкарам с музичка, местни някакви белени, от Белене. Не. Гимала. Имаме... Ама без чанка. Не, ние не сме чалгари. Повечето хора ще се дойдат края към юли месец, идват от Швейца да се видят в Италия, Англия. Не, лятото много хора си идват тук, е много приятно, да. И е топло, хубав е края. Тези хора не са селени, защото те вече са излязали от селото, видяли са големия град, как е. Ако ли много ще се държат? Не. Селен е добра дума, между другото. Селен са добри хора. Селендурски характер е лош нещо. Селския характер е друго. Селен е много по-добър граждан, ще да го стиша такова, защото те по-рядко виждат хора и се казват, интересно. И аз. Защото това са хората, да работят, живеят не предприемачи. Не, ние сме си... Аз съм си роден тук, живял съм на всяка големи градове тук в България, навсякъде, но съм си от тук. Фестивално бебе си имаме първото. Значението на фестивал? Да. Това е хубаво. След природата, което означава, че е хубаво. И хората са били спокойни тогава, са се забавлявали и са имали грижи. Имало плющение. Това защо пък лошо няма, бе? Да, те сега си говорят. Не, той си местен диалект, то не е обида, разбира. Не, така си не Добрият секс звучи като бягали по жапанки. Как беше? Мандръсване. Мандръсване. Аз съм много приятели от Враца. Те са много страшни, да. Та мандръсвам, да. Тук е женя на дъна. И чубраща ли? Какво беше това пак? Диалект е по-така. То не знам дали се подскажа. It's a big jam enough. Any solution? Je te donne un exemple sur my situation. I live in the banlieue without the information. I am en Europe et j'ai quitté Africa. J'ai laissé ma brother, ma mother et my father. Et c'est l'immigration exil for all my brother. In a freak fashion. Freak fashion. I said freak fashion. I said freak fashion. In the jungle. Kapakaikana, Jamaicana, diddly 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 bam. Kapakaikana, Jamaicana, berbam berbam diggy diggy dam. Kapakaikana, Jamaicana, and I. As the children of Много хубава сянка се получи. Да. Не е хубаво, че е много течение вечерта. Много студено. Браво. Колко съм спал, аз спа всяка година хора на палатка като лук на морето и тук, брат. Аз съм палатка, че е голям, бе. Аз палатки у нас и какво трябва.
Не трябва да е брега, защото много духа. Има течение Дунава. Вечерта е много студено. Тук е добре. Тук като се очистиш е добре. Не, тук се прави палатка. Окопаваш си я, опъваш си я и ти е вътре в горичката, брат. Между зеленината. Защото между другото студено е, човек. Аз съм се изтивал от колята. Заспиваш на огъня, а то е голямо течение. Ако нямаш направо яки дрехи, си взимат гидели. Студено е, много. Ракия домашна, тук има много белене. Ето беленски могат да продават ракия домашна. Не, те като искат да се купат да си пият, бе. Изпираме всички, стоп, и всички спираме. Все пак сме на казарма, знаеме. Викам, кака е стоп, всички спираме, от казармата е останала. Стоп, спри. Са другите? То всичко изсъхва тук, става много хубаво. Думава е чупа. Значи, пояснявам, че беседката не е чупа с хората, ами е думава. Защото много отига. Много отига думава и Да, тя подкопава водата, ама те си растат много хубаво. Тук е много хубава плажа, да. И е плитко. Значи тук е именно предложението за фестивала. Както виждате, тази полянка, значи ако се поизчисти малко коси, което ще се случи, нали, преди фестивала, ако се случи, е сравнително голяма. Мисля, горе-долу, колкото на Ъглен, като гледам. Да. Като водата, както ви обяснихме, през лятото се изтегля и става плажна ивица отдолу. Плитко е. Ще покажем откъде почва дълбоко. Тук е сравнително плитко, като има на местата, което е дълбоко, което може да се обозначи, разбира се, да се внимава. Ето ние идваме оттам, от първото място, където бяха другите беседки, с също така плажна ивица. Така че нещата могат да се концентрират тук. Тук може да си представим сцената,
Беседките може евентуално да се ползват като пунктове за кухнята или други креативни работилнички. И вече палатките малко по-нататък. В горичката, по брега, навсякъде може да се опънат. Хамаци евентуално също по дърветата, между дърветата и така. Има тоалетна. Една. Значи от това дърво като ориентир. Да. Табела. Не е желателно да се в време и хората, които да напълнят защото и тук нататък това става дълбоко. В смисъл от тук надясно. Надолу. Аха, надолу. Надолу. По течение. Добре. Става дълбоко. За палатки става, но за къпане не. А от тук нагоре, от тая част, тук нагоре, е се платко. Е се плитко до плажната, до рибарското селище. До това. А навътре колко се дръпва водата горе-долу? Всичко зависи от лятото, но по принцип ще се дърпне около 20-25 метра. О, 20-25-30 метра. Може и повече. Може и по-малко. Значи- Зависи от пълноводието на реката. Ето това дърво ще ни ориентира и евентуално може между това дърво и това да се пусне нещо като мрежа, за да се обозначи, че от тук надолу Не е желателно да се става дълбоко и вече да се внимава. То като цяло навсякъде трябва да се внимава, ама там е по-плитко. Има течение малко, подводни такива. Дори на плиткото. На плиткото то, значи, той ще го обясним на хората, когато ще им кажем до къде да влизат. В смисъл не трябва да влизат много навътре, защото течението и те ще се преценят. Не е хубаво, като се напият, да се правят на смели. Защото това не е рекичка малка. Да, Това не е баричка. Това е голяма река. Една от най-големи. Тук в близост източник на ток нещо има ли възможност за тази полянка За тук? тази поляна не, но там за тази поляна е рибарското селище. Може да видим В смисъл, идеята е дали трябва да се мисли за агрегатори там. Да, трябва да се мисли Аха, като вариант да има и агрегатор. Да, това има предвид. Защото... Да, е това. Нищо го. Но като цяло полянката е сравнително голяма, подобна на Глен. Рязани са дървета, тук виждаме останали пънчета. Като са поизчисти и треволяци едно друго, вече нали, ще стане още по-приятна. Като продължава, виждаме нататък, все още. Но не е желателно за къпане. Може да се лови риба, но не трябва да се къпане. Не, аз говорих за полянката предимно, вече за къпането разбрахме. Но има пространство. Това е идеята, че има пространство достатъчно. И така. Белене, Дунав, Остров. Презант.